Открий тайният инструмент за автоматизация на публикациите ти в социалните медии. Знаеш ли колко е трудно за малкия бизнес да създава публикации в Facebook, Instagram, TikTok и други, а това да им носи постоянен поток от клиенти за техния бизнес? Липсата на време, пари и ресурси е много голяма пречка за тези малки бизнеси. Представям ти генератора на публикации с изкуствен интелект. Виж как работи. Изпращаш съобщение в Slack. Изкуствен интелект анализира тази статия и извлича много важни точки от нея. Друг изкуствен интелект взима тези точки и създава публикация за социалните медии, като добавя твоя личен коментар. Все едно ти си го писал. Всичко това се случва напълно автоматично. Няма как 2 милиона потребителя на софтуера Make.com да бъркат, нито 180 милиона потребителя на ChatGPT да бъркат също, което е в основата на тази автоматизация. Свържи се с мен, за да ти изпратя безплатно тази автоматизация. Последвай ме за още съвети за автоматизация и изкуствен интелект.